Това са общите части, асансьора и входната врата, през която влизаме за апартамента. Това е антрето. Доста просторно е. Така. И влизаме в дневната, която дневна е изток и юг. В тази част е поставен кухненския бокс. Имаме малко балконче, което виждаме от планината, къщи. В тази част е другия балкон. Изложението е изток и гледаме в съседната сграда, която е част от проекта. И надолу вече е север и може да видим малко от града. Това е цялата стая. Сега ще влезнем в спалните. Първо ще минем през антрето и тук ще видим една самостоятелна тоалетна. Тук имаме баня с тоалетна. Първата спалня, която отново е на юг и виждаме части от планината. Тук в съседство е друг двор, който е мъничък и най-вероятно в някакъв момент ще има къща. Това е втората спалня. Тук е запад. Гледаме към същия парцел. Вие казахме, че в някакъв момент ще има къщи, както са по-долните къщите. И тук имаме малка гардеробна. Така. Третата спалня. Тук имаме мокро помещение. И тук се влиза за третата спалня, в която имаме баня. Още една спалня, която е с изложение изток. Гледаме отново съседната сграда. Виждате